Здравейте на Ботевград и околията! Вече знаете, че открития добив на полезни изкопаеми причинява значителна промяна на лицето на природата и може сериозно да влоши състоянието на околната среда и оттам да повлияе на здравето ви. В това видео искам да ви разкажа за проучването, което направих свързано с замърсяването на водата. Когато копаят земята, миньорите разкриват скални слоеве, които са били погребани преди хилядолетия. Много метални рудни тела съдържат сулфидни минерали, като пирит. Веднъж изложени на кислород и вода, тези сулфиди се окисляват и генерират сярна киселина, която от друга страна извлича тежки метали като арсен, олово, кадмий, мед, цинк и така нататък. Тази кисела водица се дренира от мината и затова често се срещат замърсени реки и потоци в околовръст. На всичкото отгоре химикали, използвани при преработката или разпръсването на минни отпадъци, могат да доведат до токсично замърсяване на водните ресурси. Района на село Краево е съставен от карстови скали и там има много извори. Впрочем, Искърското дефиле, което е обект на проучването, е изключително богато на извори. Има толкова много, че никой не знае колко са, но въпреки това Министерството на околната среда и водите дава разрешение за сондаж. От изложеното по-напред искам да алармирам. Тези извори могат да бъдат отровени. Та, ако някой ви каже, че става въпрос за пари, питайте го. Кое е по-важно? Здравето или парите?